На полиция и жандармерия се провежда на два адреса в София. Претърсват се офиси на улица Парчевич и булевард Стамболийски. По информация на Нова, на тези адреси се помещават фирми, свързани с депутата от ППДБ Настимир Ананиев. Чух се с менеджера, каза, че се прави проверка на белгийска фирма, която в един момент сме обслужвали. Там не се ли е помещавал ваш офис? Не, никога. До 2017 година? Никога. След това не сте го прехвърлили? Не, абсолютно никога, нищо общо не се. На съпругата си, не, на баща си? Не, и сега го държи един белгиец? Не. Там на Парчевич никога не сте работили? Абсолютно никога не съм работил. И не сте имали фирма? Нямам нищо общо с белгийски собственици, с двама собственика. Са иззети документите, които ние не обслужваме. Едните от април 2021 година, другите от януари 2022 година. Защото вчера сутринта едва ли не излезе, че някой му прави това на Настимир Ананиев, то се казва на Белгийската прокуратура. Това прочетох от вашите сайта.